Добър ден, аз съм Леонардо Ди Каприо и поради неясни причини знам български. Знаеш ли какво е да си постригна на паничка и майка ти в косата ти завършки даровичка? Аз се молих да престане, тя ми вика: синко, това е главна роля в Титаник. И на всичкото отгоре си партирам с Кейт Уинслет. В тоя мелодраматичен гей филм след. Може да гледате и на DVD, как героя ми се дави в атлантически води. Тоя филм стана бас и явлението. Такова ми е мнението. Селин Дион му пее саундтрака по сватби и кръщенета. Ако не ми вярвате, вижте в нета. А на мен само ми се подрони авторитета. Наричаха ме Женчо, някакви автори лекета. От 4 вечери и 4 дни не съм ял, а твоите проблеми са кахър бял. Чудех се как да си покажа потенциала. Седя потенциала, нощи гледам като хала. Но има светлина в тунела, един авер взет, ще ме запозна с Скорсезе. Ей, Гунан, Ди Каприо, слиза на бавни кадри от Каприо. Той се постара, взе си Оскара. До година ще си тръгне с минимум ван. Ей, Гунан, Ди Каприо, слиза на бавни кадри от Каприо. Той се постара, взе си Оскара. До година ще си тръгне с минимум ван. Ти гледал ли си Авиатора? Там съм на 26, кога разбра това? Другата страна, там сцената видя ли я? Под прикритие ми кепаха сценария. Да не говорим пък за кървав диамант. Там цял филм се дървя аман. Оскара ей на толкова сме се размина. И на края на филма хвана гнойна ангина. Имам повече Оскар номинации от космите по твоите ташаци. И най-мраза като ходя по бардаци, да ме следят и да ме снимат някакви нагли папараци. Ами филма за големия лош вълк, там пак безупречно изпълних своя дълг. Ей, тука вече го взимам, тъй си рекох. Но пак ме прецакаха и много спекох. Но чудото се случи през 2016-та. Не, по-скоро бе през 2015-та. Нарочно филма излезе в края на годината, да мога да го грабна в разгара на зимата. Завръщането и ти гледа на торент. И аз те направих, затова аплодисменти. Ей, Гунан, Ди Каприо, слиза на бавни кадри от Каприо. Той се постара, взе си Оскара. До година ще си тръгне с минимум ван. Ей, Гунан, Ди Каприо, слиза на бавни кадри от Каприо. Той се постара, взе си Оскара. До година ще си тръгне с минимум ван. Да, и се обръщам към всички тея, дето някакви статушчета пишете във Фейсбук. Какви роли съм имал, защо чак сега взимам Оскара? А ви личен живот нямате ли, бе? Много ви е лесно. Да, на теб говоря, не дей да ми скролваш докато ти говоря. Скролва вече. Ей, айде се наври да спиш в ком, бе. Знаеш колко труд е това? Плюете само, плюете.